السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सत्ताईस मई के खुतबे में मैंने कुरान करीम और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयों और 27 май хутбето аз съм इरशादात के हवाले से от Коран и от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям през казанието съм ви представил и от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам думите съм ви представил и съм обяснил, че в система на хилафата в джамат Ахмедия как е била. Също исках да продължавам за набожни хора, които са дошли в религия. Исках обширно обяснение и за това аз и хора също желаеха, затова не съм отказал. Днес искам да говоря за това. Преди няколко време един вакфено клас, едно вакфено дете ми е дале въпрос, че дали може някои набожни хора, като всеки век един набожен човек идва в исламска религия, дали ще има като вид на избрани хора от Аллах Таала, дали може да идва. Възможно е, че често хора говорят това разговор има, иначе дете не може да мисли този въпрос или някои хора искат да дават притеснение в младите хора. Затова дигат такива въпроси, че чрез хадис на Хазрат Мухаммад саллаллаху на всеки век, началото на всеки век един избранник Аллах Таала е изпратил и това е предсказанието на Хазрат Мухаммад саллаллаху и в джамата различни време имаше такива въпроси. Не в верните хора на джамата, даже такива хора, които в джамат исках да дават някакво притеснение или проблем, тези хора са дигнали тези въпроси. Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф разиаллаху таала анху, Аллах да бъде доволен от него, за това той е различни места, той е обяснил този въпрос и след това дигнали са този въпрос много с цялата сила и след това Хазрат Халифатул Масих Салес, третия халиф на различни хутбета и различни места, той е много обширно обяснил третия халиф и след това четвъртия халиф Хазрат Халифатул Масих Рабе разиаллаху таала анху, Аллах да бъде доволен от него, пак са дали тези въпроси.
Но това е един такъв въпрос, който различни време дигат такива въпроси или са дигнали такива въпроси. И тези, които са лицемери, техното намерение това е било, че някакъв начин джамаат да притеснява, да има притеснение в вярващите хора, че каква разлика има хилафът и избрани хора, от който на началото на всеки век Аллах изпращаше и дават такъв хитър начин въпроси, че искат да увеличат своето знание, но това е цялата хитрина, но след това личи това, че намерението е било друго, най-вече на третия халиф време, на Хазрат Халифатул Масих Салес време, че това е било един много голяма пропаганда или един раздор, но Аллах Таала на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, Аллах Таала е обещале с него, че след теб на твоето хилафът ще продължава и Аллах Таала с цялата сила ще подкрепи на твоя хилафът. И когато има такива раздори, тогава Аллах Таала след цялата сила, Аллах Таала е подкрепил на джамаат. И джамаат, повечето джамаат хора не са били с тези хора, въпреки че днес тази пропаганда или този раздор не е толкова болезна, както на третия халиф време искаха да създадат проблема в джамаат, но все пак някой един-двама души дигат тези въпроси и аз искам да обяснявам, въпреки че без съмнение Хазрат Мухаммад саллаллаху наистина има хадис, че за подкрепа и за подновяване на религия всеки век един избран човек от Аллах ще идва. И то не е един, това е множествено число, също е възможно да идват. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия за своето претендиране, той е доказал, че това е за мене. Затова искам да представям на няколко книги от книгите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, различни места той е писале. Не е възможно, той е без брой места е писале, но искам накратко някои неща да представям на вас. Ако малко дълбок начин да мислиме, тези хора, които избрани хора са от Аллах Таала, много ясно личи. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, едно място е писале, че Аллах Таала не е правиле така с исламска религия, защото Аллах Таала искаше, че винаги тази градина да бъде зелена, затова всеки един век, началото на всеки един век, той е поливале своя градина чрез своите избранници и когато тези хора са дошли на началото на века, и прости хора винаги са воювали с него, но Аллах е сърдиле на тях и Аллах въобще не е приеле тази грешка и Аллах Таала е правиле план, че тази грешка да бъде чиста и да бъде изпратен един велик човек. Има хора, които дигат шум и ще продължават да дигат шум, но Аллах Таала никога няма да отказва на своето дела заради хората. Това последна битка, който има 14 век след смъртта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който е от Аллах Таала е гледал, че мусулмански хора са били с много лошо състояние и Аллах Таала е след нашия пророк Аллах Таала след нашия пророк Аллах Таала е дале една велика вяра на нашия пророк на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и Аллах Таала е правил тази велика вяра на всичките вяри и както ако една дреха не переме, тогава това става много мръсна и тези техните сърца са били много мръсни,
чрез своето желание те са влезнали в различни вяри и в техните вяри са вече съвсем различно лице показват. Значи Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е продължавали и писали напред, че в ислама Аллах Таала е дали една много силна светлина, който Хазрат Мухаммад саллаллаху е донесали от Аллах Таала различни места и различни набожни хора Аллах Таала изпратили заради това, че те да подновяват исламската светлина, защото Аллах Таала искаше, че исламска религия да бъде вечна религия и с другите религии Аллах Таала не е дали никаква гаранция и заради това в техните религии има много голями промени. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писали, че цял свят има лошо състояние и всекъде трябва да има възпитание. Затова Аллах Таала е изпратил един избран от Аллах Таала, на негово име Аллах Таала е кръстиле Масих Мауд и Мехди Мауд, значи обещания Месия. И всичките пророци са дали предсказание за него и преди него набожни хора желаеха, че те да бъдат на времето на обещания Месия. И сега той пише, че този велик избран човек е обещания Месия и никой за никого не са завещали тези хора, освен обещания Месия, който Аллах Таала е дале предсказание чрез различни времена и чрез различни пророци. Затова това е неговото време, е последно време. На неговото време исламска религия ще поднови и на неговото време исламска религия ще бъде разпространена в цял свят. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, когато Аллах Таала е гледале, че в земята различни раздори има и Аллах Таала ми е избрале, че аз да проповядвам истинската вяра, който Аллах Таала е избрале за цялото човечество. Тук малко да мислете, че Аллах Таала ми е избрале, че аз да проповядвам и да възпитавам човечеството. И сега вече 13 век свършва след смъртта на Хазрат Мухаммад саллаллаху и началото на 14 век има. Тогава аз съм изпълнил този заповед от Аллах Таала и чрез пишене и чрез речите аз съм проповядвал, защото и съм съобщал на хора, че този човек, който сте чакали, този човек съм аз, защото от света е изчезнала вяра на небето и аз съм дошъл да възвърна тази вяра, която е отишло на небето към земята, че тази вяра Хазрат Масих Мауд алейхиссалам мисията това е било, че вяра, който е изчезнала от света, да възвърне пак обещания Месия. Това е предсказанието на Хазрат Мухаммад саллаллаху, че света религия ще изчезне на една далечна звезда и той е казал, от Аллах Таала съм получил силата и чрез неговата ръка аз да дърпам света към правия път и да има страх от Аллах Таала и да бъдат добри хора и техните грешки да чиста от тях. И след няколко години са минали, тогава Аллах Таала ми е дале много ясно видение, че този човек, обещания Месия и Махди, който трябваше да идва на края на света, и когато вярите са били развалени и са изчезнали от сърцата на хора, отново пред хора да представям тази силна вяра, който блага вест преди 14 век Хазрат Мухаммад саллаллаху е дале, този човек аз съм. Значи това е нивото на Хазрат Мухаммад, обещания Месия. Не само Махди е той също е Месия също и той също е пророк избран от Аллах Таала и той е казал, че кой може да съмни, че обещания Месия ще идва и ще поднови религията. И тези, които слънчево затъмнение, лунно затъмнение, това са знаци и знамение от Аллах Таала за него, че той е от Аллах Таала. И тези слънчево затъмнение и лунно затъмнение, за който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале,
че откак Аллах Таала е създал тази света, този знак не е избъднало за никой пророк. Това е само ще бъде за обещания Месия. Затова обещания Месия, нивото е, ранг е много високо. Не само, че той е избран човек за началото на века, той е пророк не само на 14 век, избран човек от Аллах Таала. Той е Месия, той е Махди и той е също пророк, избран от Аллах Таала. Въпреки че Аллах Таала е изпратил на него, че той да подновява религия и да води на правия път на цялото човечество, но пророк нивото е много високо и по-високо от всеки век, който са набожни хора са дошли. И както преди съм казал, че заради това ранг Аллах Таала е дал на него, че тази титла, че той е бил пророк. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че да разберете, че доказано е хадис от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че Аллах Таала на всеки един век е изпратил свои избрани хора, които на неговия религия подновяват, но 14 век, значи тази блага вест, който един велик Месия ще изпрати Аллах Таала, това предсказание и тези знамения Аллах Таала е дал и никой не може да сравни с тези знамения. И после Хазрат Масих Мауд алейхи салам продължавали да пише, че Аллах Таала на този свършен избран пророк затова е изпратиле, че всичките религии, които срещу ислама стоят, на тех да доказва на техните религии, че те не са истински, те не са с същото лице са били, който Аллах Таала е дале. Значи Хазрат Масих Мауд алейхи салам е един свършен пророк и свършен Месия и свършен Махди. И едно друго място обещание Месия е писале, че Хазрат Муса алейхи салам, Мойсе пророк, след неговия халафът е бил до Хазрат Иса алейхи салам, до Исус Христос. Но исламска религия да бъде силна религия и всеки век Аллах Таала е изпратил на един набожен човек, който е подновил религията на ислама, за да лошите навици или различни бидети или тези лоши традиции са влезнали в ислама, те да махнат от да чистят исламска религия от тези слабости. И история на ислам доказва, че това прекрасното учение на ислама да продължава. Винаги са дошли на всеки един началото на всеки един век Аллах Таала е избрал някой човек. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е претендирали, че преди мен, които са идвали хора на началото на всеки век, и противниците винаги са казали на хора, че ти не си от Аллах. И тези всичките врагове са казали, че на този век трябва да идва един избран човек. И тези всички доказателства или тези всички неща ние трябва да четеме. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, 14 век никой не е претендирал, освен мен, че аз съм избран човек от Аллах Таала. И чрез предсказанието на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, аз съм същия човек, който е Месия и Махди. И на него Аллах Таала е дале титлата на пророк. И на 14 век той е избран човек от Аллах Таала и той е Месия и Махди. Той е един велик муджадид, значи избран човек от Аллах Таала, който предишни пророци са предсказали. Това е величието на обещания Месия на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Това величието, ако има пред нас, и величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който той е обяснил за хилафът след обещания Месия, ако пред нас това да има, тогава следващите муджадидин, значи следващите избрани хора, много добър начин този въпрос ще бъде решен. Още един ясен абзац има от Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Лекция Сиалкот той е писале, че този имам, който е кръстен от Аллах Таала, Месия и Махди, той също че той е на последна 1000 година, той е избран от Аллах Таала. Значи
Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали от Адам до на края на света 7000 години има и ние сме последна 7000 година минаваме. И Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казали, че преди предишна 1000 година Хазрат Мухаммад саллалаху е казали, това е тъмно, в тъмно, но след това Хазрат Мухаммад саллалаху е казали, че след обещания Месия, исламска религия ще бъде подновена и величието на обещания Месия ще бъде с последна 1000 година. И Аллах Таала ще даде един много велик човек на началото на 14 век и той ще бъде Месия, и той ще бъде Махди, и той ще бъде пророк. Но тези малки, тези хора, които са дошли на всеки век, те са били като малки лампи, които са дали светлина на своя място. Те са били само до един век и даже са дошли в един век няколко души, които са били много набожни. Но тази титла Аллах Таала е дале на великия човек, който е избран на Аллах Таала, и на него Аллах Таала е казали последна 1000-та година той ще бъде набожен човек, избран от Аллах Таала, не на един век той ще бъде избран. Той е Аллах Таала на 1000 години. Аллах Таала е казали, че той е велик човек, ще бъде за последна 1000 година. И защото това е последна 1000 година, затова задължително е било, че последния имам трябва да бъде роден на този век и след него няма никой имам и никой меси, освен това, че който да бъде като заместник на него и той да подчинява на него. И няма съмнение, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, без съмнение, думите на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, чрез хадисите на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, избрани хора са дошли и ще идват и е възможност да идват, но те да подчиняват, те ще подчиняват на обещания Месия. Много ясно е доказано на нас, че който е чрез хадис, версия на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, и Хазрат Хузайфа, последовател на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, е казали, че от вас, докато Аллах е решил, ще бъде пророците, и когато Аллах Таала ще дигне тези пророчеството, и после, когато Аллах Таала ще желае, след пророк ще продължава хилафът, и после, когато Аллах Таала искаше, той ще вземе от вас това възнаграждение, тогава ще има лоши царе над вас, и когато Аллах Таала ще иска, тогава ще дигне тези лоши царе от вас, и после още по-лоши, жестоки царе ще идват над вас, и когато Аллах Таала ще иска, той ще дигне от вас. И след това пак Аллах Таала ще ви даде едно възнаграждение, хилафът след набуат, и след Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и хилафът след набуат, значи след пророк. Това, което думи са на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, това е само и само, че да продължава на религията на Ислама. И защото тези думи на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам са, че аз съм дошъл едно чудото на Аллах Таала, и аз съм едно чудо от Аллах Таала, и след мене ще има други чудеса, други, които ще бъдат чудеса от Аллах Таала. И това е чудото. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е пример с Хазрат Абу Бакър, че като Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, Аллах Таала е дигнал след смъртта на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, дигнал Хазрат Абу Бакър Сидик разияллаху таала анху и показали своето чудо. Значи той е след последната 1000-та година, той е муджадид, значи избран човек от Аллах Таала, и той е бил както е пророк. След него хилафът ще продължава, и хилафът ще продължава мисията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и мисията това е за проповядване на Ислама, и това е самата истина, че възпитание на хора и проповед на хора. Ние гледаме преди 130 години, и възможно е, че след
Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че е възможно е някой да казва, че аз съм избран човек от Аллах Таала, но условието това има, че той да подчинява на обещания Месия всичките условия и учение, и той да бъде чудото, второто чудо от Аллах Таала, който обещания Месия е казали, че второто чудо ще бъде чрез хилафът. Ако някога на среда на два века, ако Аллах Таала искале, тогава може Аллах Таала да избере на някой халиф, на него да даде титла за муджаддид. И Аллах Таала може да казва, че да претендира, че аз съм муджаддид, но има и такива муджадидин са дошли в света, че след техния смъртта хора са казали, че те са муджаддид, те са избрани хора от Аллах Таала. Но възможно е, че Аллах Таала да казва на този халиф, че ти да претендираш пред хора, че аз съм муджаддид от Аллах Таала, аз съм избран от Аллах Таала. Но същото, всеки един халиф е на своето време муджаддид, защото той същата мисия продължава напред, който е делото на един пророк, който е делото на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, който мисия на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, може той да претендира пред хора, че аз съм муджаддид или не съм муджаддид, или муджаддид да съм или не съм. Това не може да увеличи нивото на хилафът, както преди съм казал, че всеки халиф е муджаддид, избран от Аллах Таала. Муджаддид означава, който, както Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е обяснили, че който че подновява религията на исламска, маха от исламска религия лошите традиции, който възпитава на хора, който проповядва. Това означава муджаддид, който чрез добър план продължава мисията на пророка. Значи, чрез хилафът Ахмедия, това план продължава напред и такъв начин всеки халиф е муджаддид. Даже чрез тази работа, освен хилафът и освен проповедници и мурабби, много други Ахмеди има, които продължават тази мисия. Тези малки лампи са всекъде светът. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, при израелтяните различни племена са дошли много различни пророци и те са казали, на тях са наричали муджаддид и халифи също. В ислама, защо няма такива много пророци или тези думи са моето, но почти резюмето на тези въпроси това е. И това въпрос дига, че всеки един век началото тези муджадидин, които са дошли, преди Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, след смъртта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, 12 муджадид, които са дошли, 13-тия муджадид защо няма? И чрез история на ислама личи, че не само 12 муджадид са били, на всеки един място е дошли са на муджадидин. Аллах Таала е избрали на хора, които да подновяват исламска религия, които да махат от исламска религия различни лоши традиции. И сега въпрос има, че литература на Джамате Ахмедия и на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че тогава защо броиме само 12 муджадид? Има много хора, които не вярват това, че тези 12 муджадид са дошли, като имами са дошли. В това, който както подред ние, както избираме муджадид, повечето мусулмани не вярват това. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам много добър отговор е дали. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам много ясно обяснение едно място е писали, че в Индия подред 12 имами писат и обясняват, че мислят, че това са били за цял свят. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че това е грешно. За муджадидин хора има съмнение и мислили са, че един муджадид е за цял свят,
Това е въобще много грешно. Всеки един държава и всеко едно място, Аллах Таала е създале муджадид, които са подновили религия и които чрез народа и чрез своя държава и чрез своя език, те са мислили, че този човек е за цял свет. Докато исламска религия е за цял свет, тогава е задължително в различни места в света трябва и в различни държави трябва да има тези муджадид имами, които са дошли. Тези муджадид не са... Един муджадид е дошъл в Индия и са казали, че това е за цял свет, тогава този човек не е истина, че той не е бил за цял свет, той е бил само за Индия. Ако е истина, тогава той на арабски хора какъв съвет е дале, на Иран какъв съвет е дале или за Афганистан какво е правиле. И ако гледаме история на тези държави, тогава личи, че Аллах Таала е избрал в техните различни държави тези муджадид, които са наистина служили са исламска религия. Те са били муджадид от Аллах Таала, са подновили религия, въпреки че те са претендирали или не са претендирали, някой на тех е наричали муджадид или не, които са помогнали, които са заслужили за исламска религия, те са били избрани хора от Аллах Таала. И тези от Индия са дошли, които имами. Само разлика това е, някой е по-голям муджадид, някой е по-малък муджадид. За Индия, които са хора, муджадид са дошли. Затова е важно, защото те са дошли на този държава, където обещания Месия трябва да бъде и те са доказали преди Хазрат Масия Мауд алейхи салам, защото преди Хазрат Масия Мауд алейхи салам, който е муджадид е дошъл, той е казал, че след мен ще има обещания Месия. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, ние не казваме, че само тези 12 муджадид са дошли. Друга цел свет е било без муджадид. Всеки човек, който чрез добро намерение служи на исламска религия, той е муджадид, който подновява или помага или служа на исламска религия. Както аз преди много пъти съм дал пример, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам е дал едно хутбе, че Орангзеб, който цар е бил, той е бил муджадид. Докато самия Орангзеб казал, че аз никога не съм получил видение от Аллах Таала. Това е самата истина от думата муджадид, че едно време много муджадид са дошли и едно време няколко може да... Но имам, който има, или Месия, или пророк, това е едно време едно. И това е по-важно, че едно време няколко да бъдат или едно време само едно да бъде. Хазрат Мухаммад салам е казал, че на него ниво е казал, че той е халиф. Муджадид не, Хазрат Мухаммад салам не е казал, че муджадид ще бъде по-велик. И думите това са, Хазрат Абу Хурайра разияллаху таала анху, последовател на Хазрат Мухаммад салам е казал, че Хазрат Мухаммад салам е казал, на всеки век началото Аллах Таала ще изпрати един муджадид, който ще подновява религията на ислама. И сега в превода те са писали само един човек, но самата дума е множествено число, защото арабските хора казват, че това дума, който е, това е множествено число, че тези хора, които помагат на религия, подновяват на религия, тези неща, които са влезнали в ислама, те махат, те са муджадид. Сега на началото на всеки век тези човек, който набожни хора са дошли, на тех Аллах Таала, на тех в хадис има муджадид. И ако чрез пророк, хилафът, който има, ако свързваме с този хадис, тогава най-първо е пророк, след това халифите, Хазрат Мухаммад салам е обяснили, и след това Аллах Таала е казал, че след това хилафът ще отнеме от мусулманите и след това ще има царе и после жестоки царе. Докато е било хилафът и след това последователи са били живи,
Даже последователи на техните последователи са били един век е минавала, още не е било исламска религия, не е влезнала лошите традиции в исламска религия, тогава още нямаше муджадид. След един век, когато е минавало, тогава Хазрат Мухаммад салам е казал, след един век, след смъртта на моя, ще има муджадид, защото до един век нямаше нужда, че някой човек да идва и почиства религия. Значи Хазрат Мухаммад салам е казал, след един век, след смъртта ми един век, значи това е било предсказание за хилафът и предсказание, че в исламска религия толкова лоши традиции ще влизат, различни групи ще бъдат делени и хилафът е било едно ценно нещо, че муджадидин трябваше да бъдат родени и тези муджадидин трябва да помагат на исламска религия и както аз съм казал, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам също е писале и история също доказва, че едно време няколко набожни хора са били в различни места в света, но когато обещания Месия, Хазрат Масих Мауд алейхи салам, един велик муджадид, който е муджадид на последна хилядна година, Хазрат Масих Мауд, Хазрат Мухаммад салам в този предсказание много ясно е казали, че след този муджадид или пророк ще има пак, ще продължава хилафът и после Хазрат Мухаммад салам е мълчиле. Значи муджадид, ценността на муджадид е само едно кратко място и кратко време, за 100 години само той трябва да прави. И Аллах Таала само искале, докато обещания Месия да не бъде роден или да не претендира, до тогава да има тези малки муджадид на различни места, който когато Хазрат Масих Мауд алейхи салам е претендирале, Аллах Таала на него е наричале, че последна хиляда година той е муджадид, той е пророк, той е Месия и той е Махди. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че той е след него Аллах Таала ще даде хилафът, второто чудо, и това ще бъде силата на Аллах Таала. И Аллах Таала дава чрез видение, чрез сънища на хора също правия път знамение. Аллах Таала е показал на различни сънища, различни знамения на различни хора в различни държави в света. Показал в сън и се е доказал Аллах Таала, че те са хора, избрани хора от Аллах Таала и система на хилафът само тази система на хилафът, който ще бъде свързан и който ще подновява религия чрез система на хилафът, той ще успее само. Не то Коран Карим, не то в хадисите, никъде Аллах Таала не е казал, не то Хазрат Мухаммад салам за муджадидин, че след него пак ще има муджадидин. Да, за хилафът също е писано. И по-предишния хутбе, аз както съм казал за стих Ихлаф, значи муджадид и този печат на халифите, Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия, последна хилядната година, като той е муджадид, и само ако някой ще бъде муджадид, той ще подчинява на обещания Месия. И това хилафът, който е след Хазрат Масих Мауд алейхи салам, те подновяват вече исламска религия и без да спорвате, без да правите такива дискусии, че дали ще има муджадид, дали няма да. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, както той е казале, да имаме пълна вяра и силна вяра и да продължаваме неговата мисия да работиме и да възпитаваме на себе си и да възпитаваме нашето поколение, нашите деца. И на себе си трябва да спасяваме от тези лоши традиции и обичаи. И на нашия семейство, нашите деца, поколение трябва също да пазиме и да бъдем под законите на Корана и под законите на Ислама. И затова Ахмадия Джамаат работи литература, чрез МТА предавания, чрез затова Аллах Таала ни е дале задължение, че ние трябва да водиме това мисия напред и това е нашия задължение.
जो बिदात И цялото внимание трябва да бъде на всеки Ахмеди към тази мисия. Ислам, в Ислама, който лоши традиции има или лошо учение е влезнало, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е махнале от исламска религия това. И хилафът Ахмедия продължава напред същата мисия, същото задължение. Затова цялото внимание трябва да обръщате към тази задължение. Преди 3 дни аз съм гледал, че един арабския човек е гледал, че ходжите дават различни лоши традиции и лоши обичаи. Случайно аз съм гледал МТА и гледах истинския ислам на МТА, смъртта на Хазрат Иса алейхиссалам на Исус Христос. Разбрах, че той е починале и доказателство, че не е, че както други хора мислят, че той е качиле на небето жив. И аз съм много спокойна чрез тези доказателства. И този арабски човек е писал, че моето сърце не вярваше преди, че някой човек жив да отишале 2000 години да живее на небето. И какъв е този живот? Той казва, че аз съм толкова спокоен съм станал, че влизам в джамата Ахмедия. Тези неща са, които чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, Аллах Таала дава благи вести на хора. След 100 години, един век, когато е минавале, няма нужда на новия муджадид, новия избран човек. До 1000 година Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ще бъде муджадид и месия и пророк. Затова ние трябва да помагаме на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че за да проповядваме неговото учение с прекрасен начин. На нашия време имам и пророк, и Месия, и Махди. Аллах Таала е дал на него такива средства, че чрез тези средства разпространява неговата мисия в света. И всеки този човек, който всеки този човек, който ще опитва негова мисия да продължава напред, да проповядва, той ще получава от Аллах Таала възнаграждение, защото това е задължението на Аллах Таала. Затова трябва да обръщаме внимание към проповед и че ние да проповядваме на исламска религия и да гледаме крайни победи. Аллах Таала да дава на всеки един възможност, че всеки да проповядва исламска религия. Амин. Сега една тъжна новина има. След джума намаз ще вода едно намазе джаназе. Мукаррам господин Берут Сахеб от Индонезия. 1947 година той е роден в Индонезия. И 1971 година той е станал Ахмеди. 1973 той е влезнал в джамия Ахмедия. Той е учил в урду и после той е в джамия, където учат мурабби. И първия път той е отишъл като мубалек, като мурабби 1982 година. После той е отишъл на своя град. После той е отишъл на Малайзия за 4 месеца, където Халенпур той е построили джамия. 1993 година той на различни места е проповядвал. 1913 година до 1908 година на него са изпратили Ниогини и до смъртта той е служил на джамаат. इताअतशार और कामिल वफा 6 जून той е починале инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той е бил един много набожен и много добър Ахмеди и един мубалек, един проповедник, един мисионер.
чрез него много жени са построени. И когато джамат даваше някакво задължение, той с радост изпълняваше всичко. Слава на Аллах Таала, той имаше много. 3 बीवियां हैं और कुल बच्चों की तादाद 14 है, जिनमें 8 बेटे और 6 बेटियां हैं। अल्लाह ताला той имаше много жени. И сега има 3 жени, 14 деца има. И от 14 деца има и дъщери, има и синове. Аллах Таала да дава много добро място в рая на него място. Аллах Таала на негово деца да прави много набожни като него и те да бъдат служители на религия. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.